Здравейте хора и добре дошли в днешното видео. А то ще бъде малко по-различно и по принцип това нещо много исках да го кача в влог канала, обаче така и не успях да се договоря да бъде качено там. А защо да се договоря? Защото то е в партньорство с един доста интересен сайт, който 100% ви е излизал с адски много реклами. В момента между другото качвам видео, а денят в който стоям това е неделя. А сайтът за който ви говоря е Temu. Те от сайта ми казаха, че ще мога да си избера продукти, които да ми изпратят напълно безплатно и аз да ги разгледам заедно с вас. Та, искам да видя дали продуктите им стават наистина, защото, както сте забелязали, цените са им скандално ниски. Аз като човек, който е поръчвал от наистина много места, включващи, нали, съответно Китай и други подобни страни, които произвеждат по-евтини продукти, съм на мнение, че продуктите може да са качествени. Защото не си мислете, че в България навсякъде продуктите, които виждате на уау цени, са нещо, нали, много качествено. Та, без повече приказки, сега трябва да отида до някаква машина, от която да си взема пратката, защото няма да ми я достави куриер. Става дума за BoxNow. Това, между другото, си нямах представа дори, че го имам в града. Плюс и доставката на абсолютно всички продукти е безплатна и имате безплатно връщане до 90 дни. И получавате безплатни 5 долара кредит, ако доставката ви закъснее. А вие, ако желаете да получите първоначални предимства, може да си свалите приложението от линка долу в описанието. А сега отивам да си взема и моята пратка. Добре, стигнах. Ето там се намира мястото, откъдето трябва да си взема пратката. И тъкмо един човек си взе негова пратка преди мен. На много удобно място иначе. Спрял съм на една спирка и ще го изчакам да мръдне с този Peppa Pig. Ще съм спрял доста гадничко. Айде да видим сега какво ще излезе. Само трябва да спра видеото, защото не си знам кода. Ето го това чудо. Сезам, отвори се. Да видим. Ехо. Добре, 3 часа по-късно отвори се. Така. Улеля. Честно казано, очаквах DMI по-голямо, не знам. Горе-долу имам идея какво поръчах, ама за някои неща не си спомням, защото минаха към 15 дни. Сега се прибера ще видя. Само се надявам да няма нищо счупено, че не ми се прави анбоксинг на счупени неща. Започваме с отварянето. Нека видим какво съм си избрал, защото пак казвам, не помня всички неща. Първото нещо, което виждам е една чанта за кабели, която беше супер ефтина, нещо от сорта на 3-4 лева, а пък по принцип имам адски голям проблем с това, че кабелите ми са навсякъде, имам предвид тези, които не ползвам, като гледай ця, например. Тук този стикер го показвах на едно видео и затова седи там, не съм го мръднал още, но до дистанционното на климатика имам някакъв USB-C към USB кабел. Отделно тук имам една кутия пълна с кабели, под леглото имам кутия пълна с кабели и е така е, общо взето. Това нещо не струваше почти никакви пари. И викам, абе, защо да не си го взема? Изглежда доста добре, честно казано. Очаквах да е по-малко, между другото. На картинката изглеждаше доста по-мъничко. Така, ето го как е и от долната страна, това нямам представа за какво е. Но да, за 3-4 лева със сигурност не бих намерил толкова голяма чанта и дам. Това е окей. Ето тук има картинки, как горе-долу са наредени и за какво мога да ги ползвам. За пътуване определено ще ми от полза, тъй като аз моята техника си я нося директно в кутиите и ще ми свърши работа. Така, преминавам нататък. Какво има тук? Какво е това? Това е някаква чанта подарък. Добре, това не съм го поръчал със сигурност. Улеля! Ууу! Тук имаме тази нощна лампа, май се води, не знам, която е с Bluetooth. Между другото, аз си поръчах такава, която е за 40 лева,
обаче на личността й беше свършила и те ми изпратиха такава за 80, която доколкото виждам има и звук, което значи, че най-вероятно ще мога да си пуска музика от нея. Ще го тествам между другото, така че останете до края на видеото. Произведено е преди няколко месеца това чудо. Я да видим сега. Ето го дистанционното. Ето я и самата лампа. Така. Добре, уаат, главата се движи. Добре, отзад се включва, имаме музика. Има ли батерия в момента? Няма батерия в момента. И разбира се, още един USB-C кабел. Я чакайте, сега ще го пусна на пауърбанката да видя на светнати лампи как ще работи. Oh, what? Добре, това проговори. Jesus! Добре, определено свети доста силно, защото и на светнати лампи може да се види, но по-късно ще го изпробвам и на изгасени и да видя различните му режими, но изглежда доста готинко. Music mode. Има звук на вода. Огън. Някаква музика. Ама това си е силничко. Също мога да сменям дали да е само тази светлина, дали само лазерите или изгасено. А, и ръцете му се местят. Окей. Okay. Колко още неща ни останаха? Това пък какво е? Нямам никаква представа. Толкова малко нещо. А, поръчах си едно USB хъбче за лаптопа. Щото беше от сорта на 1-2 лева. А пък на лаптопа имам само 2 USB порта. С това нещо ще станат 4. Плюс че това тук не знам как са го направили, но се върти. И да, би ни свършило доста добра работа. И се надявам да работи като хората. Давайте към следващото нещо. Това пък какво е? Мултифункционално. А, това ми е стойката за телефон. Много пъти съм се чудил как и къде да си поставя телефона, така че да седи срещу мен и опала. Гей, ця, взимаме стария и айде готово. Вече има къде да си поставям телефона. Супер. Това ще ми върши работа по време на лайфовете. Между другото и това нещо беше адски ефтино, така че мисля, че си заслужава. Така, колко още неща имаме? Я да видим какво следва. Ууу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 у Очаквах да бъде много по-голяма камерата, между другото. Защото на снимката изглеждаше колкото и умрука ми поне. Но, пак казвам, тази камера беше изключително ефтина. И ще я видим как работи в тъмното, защото пишеше, че има нощно виждане. Ето я. Нея също мога да използвам за цирк. Тук има опътване как да я свържем към интернет. И отново, между другото, се захранва на USB-C. Айде бас, колко неща съм поръчал? Какво стана тука? Аха! Ето я и стойката ми за монитора, която между другото също ми беше върната, тъй като тази, която си поръчах, беше свършила. Аз за монитора ли казах? За лаптопа всъщност. Аз за монитора ли казах? Защото е за лаптопа, не за монитора. Така. Пластмасова е. Очаквах нещо по-масивно, общо казвам. Очаквах нещо по-масивно, между другото. Това е малко рехавичко. Така. Мисля, че 4 или 5 лева беше той нещо, не знам. И моментът на истината. Така. Как ще седи лаптопа на тази стойка? Исках да си я взема, тъй като не е никак хубаво лаптопа да седи на меки повърхности и като цяло е хубаво да е леко във въздуха, за да може да диша, че като играя тежки игри много загрява. И добре, така ми е доста високо, но може би на най-ниското, ако го пусна. Добре. Ми бих казал, че е файн. Пак казвам, очаквах да е малко по-масивна, а не пластмасова, но
За тия пари толкова. А пък и е доста портативна, бих казал. Даже ако не се лъжа, би се събрала в това. О, да. Би се събрала в чантичката. Имаме ли още неща? Имаме това. Имаме и това, което го рекламира тацки много. И туе. Нека отворим това, което е холдър и статив за телефон с няколко различни наставки. Ето това е за телефон. В момента телефонът ми е на такова. Това мога да си го сложа, ако искам да го въртя. Общо взето, тези, които се продават по българските магазини, са абсолютно същите, защото в момента моята стойка съм я подпрял на кенче, защото стойката е отвратителна и не може да ми издържи телефона. Не знам какво е. Сега ще видим тази. Така. Това отдолу какво е? What? Аха, това е, ако искам да го монтирам на друга стойка. А, ох, аз съм много зле. То от тук се вади. Аз опитвам да го извадя отдолу. Добре, имаме си удължител, който би свършил чудесна работа. Ето го това нещо иначе, трипочето. Монтираме си това тук отгоре. На мен често казано, само е тая горната част ми е проблемна на сегашната стойка. Това може да дойде така, или пък може да дойде така. С две резбие. Добре, това е готино, това е готино. Мога да си го държа и по-високо, мога, ако искам, и по-ниско. Мога да си го държа и така. И ето го последното нещо, което на мен лично ми излизаше адски много като реклама навсякъде. Кит за почистване на клавиатурата. Гледайте сега какво става тук. Така. Това, дами и господа, е четка. С абсолютно всички необходими инструменти за почистване на една клавиатура. Да речем, вадите си клавишите с ето това нещо. И аз натиснах нещо. След което имате малка четчица, имате някакви други работи, които нямам представа какви са. Имате си такова, което не знам как се нарича, честно казано, за да си го напълните с препарат. И това, което ви казах, че 100% сте виждали в интернет, е ето тази четчица за почистване на клавиатурата. Само че моята си е чиста, има тук там някоя прашинка, но за 4 лева плюс такова за екран на телефона. Опаля. Само че нямам препарат. Абе, бих казал доста добре. Не очаквах такова качество. Та, аз пак казвам, не си мислете, че нещата по някои малки магазини в България не са поръчани точно от такива сайтове и просто да ги продават с наценка. А сега остана една от най-интересните части, а именно да изпробваме тази малка камера, която отворих. Сложих камерата точно над леглото на кучето ми и сега ще я тестваме. Като така, отключваме телефона, отваряме приложението, което е специално за камерата. Излиза ми, че е свързана, защото вече я тествах. Само че това е последното нещо, което е видяла в момента на друга локация. Свързваме се и чакаме да зареди. Опалянка! Ето я и хера. Така, хера? Гледайте сега. Хера? Сега не знам как да оставя така, че единият телефон да гледа към другия. Може би ето така. Опаля. Ето. Виждате телефона и ръката ми. И херчето спинка. Като можем да инсталираме и SD карта. Плюс има микрофон. Чакайте малко сега. Как ставаше? А, ето така. Слушайте. Хера? Ало? Да, качеството не е перфектно, обаче ме чува. Я чакайте сега. Мърдам се насам. Даже ще отида възможно най-далеч. Хера? Чува се в далечината. Милото кученце. Бог знае какво си мисли. Давайте да не го тормозим повече. И сега, към моята специална колекция
съм добавил и господина, който ми прави тавана небесен. Така, ето че се включи, местия го към тавана, ето така, като това са почти всички играчки, които сте ми подарявали на фен срещите, но нямам място за всички, плюс че много ги блъскам. Така, сега да речем, лягам си и опала, то си се сменя както си иска и изглежда супер чил. Освен това, както видяхте, има различни аудиофайлове записани на него. И ако страничният шум не ви дразни, може да си ги пускате. Аз лично обаче не бих могъл да заспя с шум, така че по-скоро само това. И така, хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и искате да гледате още подобни видеа и да се надяваме, че те му ще искат да работят още с мен, щупете лайк бутона, за да им покажем, че видеото ви е харесало. Също така може да напишете долу в описанието какви продукти желаете да тествам. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!